3 месеца, 2 месеца, защо не бил на работа? Значи, ако някой не е чул, това е хирург. Нали, 3, 5, 10 път. Слушам ви. Колко време се изисква, когато ти направят операция на вените? Колко време имаш право на болничен? В конците не може това твърдение. На 28-я ден ми свалиха конците. Конците на хирургичните пациенти се свалят в зависимост от Можете областта. да го проверите в Токуда. Доктор Делчо Георгиев на 28-я ден на мен ми свалиха конците. Нали точно това се опитвам да ви обясня. Защо не сте ми изпратили Това е болничните в нещо, НОИ? което ме осъди. За това помолих служителите. Защо не сте ми изпратили болничния? Това трябва да проверят служителите от човешки ресурси. Айде да звъннем на Десислава Рабакова да попитаме по чие нареждане на мен Аз не ми... мога да наредя да се нарушават закони. Каквато процедура има за обжалване на болничен, тя е спазена. Дали болничният се внася преди обжалването? Ние обжалваме Но вашия защо болничен. е преди обжалването? Ма не можете да обясните. Вие сте в нарушение. Опитам се да обясня. Може ли да обясня кое ме накара да се съмнявам? Ама как ви накара, като вие не сте тука? Да съм минала при вас на преглед случайно. Няма нужда да минавате пред Нали боравите с документи? хирургичният пациент, в зависимост от това, Че ме интересен то. Васа! Неговите хирургични. Не ме интересува. И 14-я ден, когато е на крайници, и На 3 седмици. 27-я ден на мен ми махнаха конците Точно в това Токуда. ме усъмни, за това искам да проверя. Ма Това вие е не сте практиката добре, на колегите не, в Токуда. Така, точно защото съм човек и съм работодател и съм длъжен да спазвам закони и процедури. Точно така. Вие сте длъжен да ми изпратите болнични. Не, шокирам. Аз съм помолил. На третия ден, Трябва да се предаде. Болничния трябва. От ви вече може да декември, да. Сега сме Да, но вашите хора. вашите човешки ресурси. Не, Дали болничният входиран или не е входиран. не, той е бил хоум офис, нали, доколкото разбрахме. И аз работя хоум офис, но... Ема Кмет хоум офис от Германия няма значение. Как да няма значение? Той си избран е в Вашия Германия. болничен кой може да го обжалва? Това наистина не знам. Трябва да попитаме. Ние можем да Човешки го ресурси, обжалваме. дали знаят? Би трябвало, да. Викнете ги да ги чуят тя, Ава Рабакова. Викнете човешки ресурси да ги чуем. Какъв е закона? Един Наистина нормален не знам. Аз съм го проверила, щом съм застанала срещу това. Този, който може да ми жали болничен. Нали говорите за закони? Да, точно. Ама трябва да го получим. Чакайте сега. Ние за да тръгнем да жалиме вашия болничен, трябва да стигнем до него. Аз продължавам да нямам достъп до болничния, за който вие казахте, че лично сте го разписал и сте ми го пуснал. Казахте при Терзиев, И казахте днес Гор. точно проверих днес дали сме написали отговора, който са, между другото, един от 25-те, които са входирани, които всичките ще отговорим в срок и няма да пропуснем. Ама срока мина. Имате, не, напротив, мина. Даже имате. Искам да говоря с жителите. Контактен център имате. Даже имате, мисъл са ви изпратили, че трябва да дадете. Аз съм дал отговор и ще дадем. Криси, всичко е написано. Гълъб ли? Добре, да, Не, господин не. Бранчевски. Да. Извинявам се, защото се намесвам. Да. Ама защо спирате от болничните? В какво ви съмнява? Казах това, което ме съмнява. Това е абсурдно, човек. Тази жена чисто човешки. Това, тя действително е оперирана. Дали аз сега, ако момент, извадиме тук аз също съм 10 действително човека, опериран. Но ама изведнъж твоя го няма. всички- Ама твоя го няма. Ама аз вчера ви показах кръка си. Ама наши какво? Аз мога да сложа две шиши тук, човек. С очите си го видяхте. Ето, не. Добре, на 20 години. Това е на Дайте да третия видим. месец от операцията. Всичко тук е на буци. Добре. Операцията И е още нескочлива. нещо. Добре. Трети месец. Чакай секунда. На какво основание вие трети месец съм без една стотинка? Какво сте? Казах поеме. Ама вие сте длъжен да ми входирате болничния към НОИ. Това ще го Спокойно. Това ще го Добре, кажа. господин Бранчевски, само секунда. Да. После да чуем. Не интересува ни Вие мишките, казвате, кои че са мишките, да кажете сме да мишките. Вие казвате, че се оперирате в Германия. Тук няма ли лекари? Не може да бъда... Значи аз съм опериран там, защото там пострадах.
Там сте пострадали. Ама добре, вие се водите тук на работа. Лиляно, тихо малко. Коя къща? В Германия или тук в България? Не съм бил в България, не съм се прибирал. Значи вие сте работили хоум офис от друга държава. Това твърдите в момента. Точно така, има неотложни... Къде е заповедта? Коя заповед? Коя заповед? За хоум офис. За това, че работите, значи трябва да има заповед. Има си законов път. Ако е така, нека да кажат вие сте в нарушение. Ако съм в нарушение, добре, нека да каже господин Терезиев дали съм нарушил закона. Окей. Значи, вие сте нарушили, нямате право да работите в хоум офис, ако няма входирана заповед. И нямате право още повече в чужда държава. Нека да кажат дали съм в грешка. За първи път съм кмет, ако съм допуснал някаква грешка. Ама то колко грешки на човек, значи то беха мишките, то беха копеленца, то беше болничен, то беше... Ако бях безгрешен, щях да съм Бог, но не съм Ама то една след... Добре, окей, господин Брамборски, чакай малко. Сега, това е грешка, това е грешка, това е грешка, това е грешка. 5 грешки, 10 грешки. Добре, как можеш да накараш тези хора да ти повярват, да бъдеш кмет? Убеди ги, ти сам сега, с коя работа? Коя работа? С каква работа? Аз съм кмет от 13 ноември. Да. Днес сме 14 февруари. Така. Тук в района в момента... 100 дни, нула, кръгла нула първите 100 дни. На 4 часа среща, която проведохме вчера, през по-голямата част от тях ние обсъждахме проблеми, които не са решавани от десетилетия. Центъра за временно настаняване. Ти какъв си? Тони. Аз се не мина с тебе да разговарям. Чакай, ти не се обажда, ти си дошъл на ден, бе, младеж. Моля ти се, разкарай се натам. Да, значи, за 100 дена... За 100 дена какво си направил? Вчера ви казах. Тихо, моля те. Добре, спокойно. Изгонихме половината община, защото са гербери. Не съм ги изгонил, те са напуснали по лично. Има 4. Ето! Ма не, аз искам да си довърша! Не са напуснали, а са освободени под натиск. Вие с Това е... Да, бе, ходи си ти, бе, като не ти изнасям, застани там. Моля ти се не дразни, бе, господин Чо. Не те нападам, обяснявам ти, че не си хочеш да дразни. Имаш. Какъв си, представи се, бе? Не може да работи, продукти си освободена. Перука. Добре, бе, може ли? Искам да се върнем на темата. Помниш ли първия ден, когато... Какъв морал идваш тук като не да покажете как ще работим и какво ще направим. И наблюденията ми... С какъв морал идва като не нарича мишки? Кмет да нарича протестиращ хората да Да, мишки, как иска да продължи да бъде кмет? Това не е интересно. Да отговори. Добре, да искам и аз да кажа нещо. Може ли? Не, говори реално. Нали за това слушай? Ние ти се молиме, колко време че влезнеш. Да говорим с това. Когато дойдохте при мен на първия ден, какво ми казахте? Искам да работя с теб. Да, ще искаш да бъдеш началник отдел, така ли беше? Не, кажи го пак, така ли беше? Така ми казах. Чухте ли го? И после какво стана? След 2 дни ме викнахте, какво казахте? Мариане, имам човек за твоето място. Айде, моля те да го освободиш. Не, Мариане, не протече така разговор. Точно така. И имахме и свидетели. Така че, айде, ако искаш... А кой бил свидетел? Фермата ли? И от човешки ресурси бяха в стаята. Контекстът беше това.
Както и няма значение. Аз съм си телефон. Чупения телефон. Основание ли за оценка? Аз се показвам. Няма какво да покрие. Но това са индивидуално. Така, това казвам. След което напускат 20 човека и там колкото няма такова нещо. Това е спекулация. Няма спекулация. Вчера ви дадох. Няма спекулация. Вчера ви дадох извадка от щата на всички хора, които в момента са в общината. Това и това не е така. Криси, тия видя и си я снимахте тази извадка. Аз моля само да те питам нещо. Да. От предизборната си кампания, кое от обещанието да изпази? За първото е за паркингите. Това подал съм това, което ви обещах. Защото аз много добре си спомням какво обещавахте. Бяхме заедно пред магазина, ако си спомням. Да, много добре помня. Какво казахте за тия господа тук от другия край на вашата... Това нещо, което съм казал, продължавам да си седа за думите, че аз се присъединявам към справедливия протест на гражданите. Този център да не е тук и да не работи. Защото не е от моя юрисдикция. Аз не мога да се разпореждам. Че няма да допуснете да се отвори на вашата среща. Точно така. Всичко, което зависи от мен, съм го направил, за да не се отвори. В такъв случай нищо не зависи от вас. Господин кмета. Говорил съм и с говорил съм няколко пъти с ресорния заместник кмет и сме търсили комуникация, защото не може да изпълните. Не съм обещал нещо, което не е в моите правомощия, Мариана. И друго. Нещо, което... Добре, Хриси, приеми. Добре, Хриси, приеми, че в случая е имало някакъв вид комуникация от моя страна и че съм бил разбран погрешно, за което се извинявам. Само да довърша за паркингите, понеже Да, и аз искам да си продължим разговор, имам въпроси. Имаше искане от столични общински съветници от Общинския съвет да предадем по 3 терена, подходящи на територията на всеки район, 3 терена, подходящи за изграждането на монтажни паркинги. Това вече е направено и тези имоти са ги подал вече. Там нататък, селектиране на тези имоти, гласуването им в Столичния общински съвет, отпускане на средства и строежа. Тоест това, което мисля, това с паркингите, мисля, че не е най-важното. На първо четене приоритети бе. Ако много съм искал да бъда кмет, само да питам въпрос. Ако съм много искал да бъда кмет, защо толкова лесно се отказах от това нещо? Сте се отказали, много добре знам. Следя ги нещата, поне Но на вас ви харесва всичко, което получихме, така ли? Не искате да е просто ви казвам, той няма, как да кажа, няма тежест, не прилича на кмет. Проверете си го. Как трябва да прилича на кмет? Как трябва да прилича на кмет? Спомнете си толкова кмет. Добре, окей, разбрах. Трайчо, разбира се, че говори добре. Мога да се спомня и предишния кмет на района. Той трепери тук, оправдава се. Ами вижте, само ще ви кажа. И казва, правят се грешки. Ами дайте човек, да бяхте предложили някой, който е със опит. Сега ще ви кажа следното нещо. Добре. Ние може да допускаме грешки. Абсолютно безспорен факт. Няма безгрешни. Но не сме крадци. Това е голямата разлика. Не са до клишета. И ако говорим за това кой как изглежда, ще ви кажа, че предишният кмет на Илинден беше единственият човек, на който председателя на Общинския съвет от ГЕРБ му направи забележка за начина, по който е облечен в Общинския съвет. И беше един от хората, заради който се говореше за нуждата от дрес-код в Общинския съвет. Така че... Не е верно. Добре, искам с господина, не искам Кой господин? С този господин, който казва, че... Ами той да каже, аз искам да си продължим разговора, защото ме разкачате. Дамата иска ли нея да я чуе? Има хора. Какви очи заставате срещу нас, когато ни наричате мишоци и тем подобно? Много се радвам, че ми задавате този въпрос, защото искам да изясня нещо веднъж и завинаги. Аз не съм наричал жителите на район Илинден мишки. Това, което съм написал, това, което казах, обърнах се и се грешно съм се обърнал, осъзнавам си грешката, не казвам, че оправдавам, но искам да кажа нещо. Ако имате чест, подайте отставка. Искам да кажа нещо. Адресирал съм. Към кой да си я подам? Аз съм адресирал един единствен анонимен. Не, има смисъл, защото има обективните факти. Аз съм адресирал един единствен анонимен пост, а не граждани. Един единствен анонимен пост съм нарекал
Мишка. Човекът, който се е идентифицирал за този анонимен пост, съм му се извинил няколко пъти лично. И този човек е приел моята. Така че моля да се спре с спекулациите. Не съм наричал, не са хората, господин Караколев. Нарекал съм анонимен пост. Много резултати, че жените постове могат да пише, не съм всички, те могат да бъдат. Аз вас лично ви познавам, вие сте Мишка. Ти го наричате Мишка? Може от вашия заместник кмет, с който е много близки, той е здрав. Моите гуми бяха нарязани, ама има и трите бяха. Камерите са полицията, ма ще подам по срещу прокуратурата. Да, разбираме защо Радослав Колев разпитваше. За това сме анонимни. Не, аз никога не съм била анонимна. Не, той господин фермата е чист като сода. Той е много чист гражданин фермата. Защо вие не си спомняте? Първо ми нямате. Госпожо, вие когато сте болничен и сте в време на кабинето... За моя 30 годишен стаж. Трябва мина с една идея по-напред само. И с крака и без ръце съм ходила, защото съм учител и децата не чакат. Особено когато изпълняват така отговорна длъжност. Не ме интересува каква ви е майка. Така, искам да ви кажа, че това, което казвате в момента, това основание за оставка ли? Да, основание. Основание за оставка е назначението на Радослав Колев, оставка за вашата оставка е назначението на некомпетентни служители тук. Кой е некомпетентни? Например, секретаря ви. Не е вярно, вие дори не сте спазали процедурата по време на мобилност, защото секретар по закон не може да бъде по време на мобилност. Не, прочетете си закона за местното самоуправление. Секретар е безсрочен. В член 43 от закона за местното управление пише, че главно... Пак е грешка, той не е знал. Тя не е главно. Това е грешка, дайте да не го съдим. Не може по всички функции в държавната Не, никой не е установил. Вие ни лагахте в продължение на 4 часа и 20 минути. Не, бе, дайте да сме слушали. Дайте това младо момиче думата. Чакай, да го помоля да си подаде оставката и да си ходи. Ма разпиши, ако ме причина. Може ли аз да ви помоля най-учтиво? Дайте си оставката и си тръгнете, моля ви. Защото не ви харесва никой вече. Добре, и вие не ми харесвате. Съгласен съм, окей, има много хиляди хора, които ме харесват, така че... Това е личи харесва вече. Това е ваше... Има ли някой да ви харесва в Арена? Разбира се, че има. Доведете един поне, който ви харесва, моля ви се. Сахарна фабрика. И всичките ми приятели, които живеят... Аз идвам на трети протест, не виждам някой да ви харесва. В Плевен. Добре, отидете в Евгалийски, отидете в Светана. Отидете в Перник, отидете и в моля ви се, дайте оставката, стига се излагахте. Достатъчно се изложихте. Никой не ви иска. Хора, това не са всички хора в района. Господин Брачевски, искам да продължим. Може ли да се приемам ви? Искам да върнем темата. Нали, какво сме направили и какво не сме направили. Бяхме на темата, че уволниха. Не съм уволнявал. Аз не казвам дали вие сте ги уволнили, така половината община я няма. Не е половината. Добре, ли може ли искам? Това е невярно твърдение. Това е невярно твърдение. Кое? Че половината община... Ами ето има много хора тук. Щата е на същото положение, какъвто е в момента, в който завърши. Не е пълен на същото положение, какъвто беше. Добре, господин Бранчевски, не знаете за служители. Не знаете за дома. Не знам за служителите, Тони. Какво визираш от това? Какво означава не знам за служителите? Знам за служителите. Добре, ето го втори, ето го трети. Моля ти се, как да ти повярват хората? Ето, остави мене, отговори на тях. Има една приказка. Още едно. Имаше едно клипче, където този господин, не му знам името, се качи... Това е господин Караколев. Така, Караколев се качи за интервю. При господин Радослав Еди си. Кой не го знам? Заместник кмет, нали така беше? Така.
Като му зададе въпроса... Имали ли сте говорено интервю с господин? Трябва да имаме говорено интервю, вие се криете от мен. Криете се от хората. Трябва да имаме интервю. Той бил във фермата и затова трябва... Чакам малко, стой. Господин Колев се скри... Знам, за да можем най-малкото, ако искате интервю... Вие се заключите в кабинета си. Двамата. Какво правите? Двамата. Докато има протест. Това е. Искам да знам защо се затворихте. Господин Караколев, Ти и господин само някаква сексуална любов. Господин Колев, аз не си А той какво правиш? Господин Колев дойде да ме информира, И заключи вратата. Страх ли го е? Ами защо се заключи? Они не могат да отговарят за действията. Ама ти не можеш за това да се чакай малко. Може за това не е джентълменско. Казина, пример. Може да отговаряш за това цензира. Ама Казина направи нещо. Казина на мене не ми е подчинена. Казина не ми е подчинена. А на тебе фермата ти е подчинена. Вижте, дайте да говорим. Дайте да говорим за квартала. За квартала. Не, искам да работя за квартала. Трябва да бъдете... Трябва да бъдете на място, трябва да изслушате хората. Има достатъчно трябва проблеми. Да се извинявам, че пострадах. И това ли е нещо, което е смисъл? Ама добре, гледай за тебе може. Искам да ви кажа, че има след оперативно възстановяване, в което аз не... Добре, може ли да попитам нещо реално? Моите приятели са ортопеди. Много добри ортопеди. Говорим на световно ниво. Оперирани сме и знаем за какво става въпрос. Питайте ги колко е. Знам колко е, защото съм опериран и знам колко е. Разстоянието на рехабилитация, всичко е месец и половина таван. От операцията. От операцията. Говорим от сложна операция. От операцията не. Говорим от операцията. Може ли да попитам нещо? Месец и половина. Може ли да попитам? Да, господине, само да довърша с господина. Нека да си слушаме. Колко време е вече може да идвате от 11 януари до 1 февруари? Колко време? Аз си прекъснах предварително болничния, за да дойда по-рано на работа, а не да чакам месец или 6 седмици. Добре, сега вече може да попитам. Имат в България. Да, значи аз не съм го взел този болничен, първо не е взет, а е написан и той не е от България, а от чуждестранна държава, което не могат да се взимат ето така. Така че това, тази спекулация защо няма. Сега, да отговоря на Тони. Това е предписание на НОИ. Аз се обадих и попитах НОИ как да дават в Германия, дават болница, там хора, които работят там. Не е вярно, Криси. Обади си в НОИ и попитай. Аз лично се обадих в НОИ и ги попитах. Кажете ми в тази ситуация как да процедирам, защото не знам. И от НОИ ме информираха, че поради факта, че ще бъда опериран там, болничния следва да бъде издаден там и след това да го предам в НОИ. И това направих. На мен съвестта ми е чиста. Криси, нека за съответните институции... Нека съответните институции да го кажат. Аз казвам, да, вие казвате, не, това е думата, защото това няма да довърша, Криси. Не съм довършил господина, не е от четиво да довърши с приемното ми време е всеки втори, 10-12 часа. А може ли сега вече да попитам нещо доста по-сериозно и по-важно? Понеже има много заявки във вторник, 10-12 часа, заповядайте, ще намери, понеже вече... Може ли да не се записваме? Може, ще намеря време за вас, може, ще разместим по някакъв начин, защото вече има записани хора. Съгласен съм, но има записани хора, но ще ги разместим и ще ги приемат. Извинил съм се няколко пъти за тези неща. Казах и го заявявам отново. Сгреших в използването си на тази риторика. И аз съм човек, и аз греша, извинете ме, но аз повтарям, че не съм... Може ли вече да попитам нещо от един час? Може ли вече да попитам? Така, искам да ви попитам един въпрос. Защо още преди да научите коя ви е стаята тук, отворихте пункта за временно настаняване? В смисъл, този квартал ние се стремиме да не бъде вече гето, разбирате ли? Махалата тук, пришелци, така. Моля ви, работите. Така, вие работите в квартала, разбирате ли? С Борис Бонев, общински съветник, той... Ние вашия председател на Спаси София, вие сте кмет на Новата партия. В качеството си на общински съветник, защото господин Борис Бонев, общински съветник... Мис Бонка е тук, но предполагам, че става въпрос. Това, което казахте към въпроса да се върна. Това, което казахте е фактически
е вярно. Първо, пунктът е отворен на 4 декември, т.е. няколко седмици след като съм разбрал къде ми е кабинета. И второ, не съм аз човекът, който разрешава настаняването. Нямам правомощията да се разпореждам с Центъра за временно настаняване. Не зависи от мен, не е в правомощията на районния кмет. Това, което направих на ресорния заместник кмет на Столична община по социална политика. И аз направих среща още преди да бъде. Как миналия кмет го затвори това нещо? Веднага ви казвам. Миналия кмет го затвори, защото започна програма за реконструкция на сградата и за да може да се... А това защо не го казва? Това може да задайте към бившия кмет. Задайте го. Предишният кмет беше по ангажимент, че няма да го отваря. Ма разбира се! Дайте да чуваме всички, вземете мегафона. Ма разбира се, че е така, лъжеш. Лъжеш. Поемам ангажимент, че няма да бъде отворено. Отворено, отидох да го отворя. Ето днес, ами това не... Точно я и даже имате кмет на София, това не е кмета на София, не е част от Столичния общински съвет, Мариане. Ти си висш държавен служител, бил повече от 10 години и си бил секретар на район. Ти трябва да знаеш, че кмета не е част от Столичния общински съвет. Но обаче, коя партия сте случила? Че хората не желаят да бъде отварено. Да, не само. Ма вие вместо да вървиме напред, вие ни връщате назад около 10 години. Значи този въпрос точно така трябваше, но вие трябваше да направите така, че да защитите интереса на хората. Колега, ето, няма да говоря. По телефона ги потърсих. Когато разбрах, че има планове да се отварят този, ти потърсих спешно и се отварят. Каза защо? Каза, че си в чужбина, какво не? По телефона. Вече беше отворен. Беше отворен. И то Беше отворен. Ние заданите причакахме. Едната от предния вход, другата от другия. Цял ден звънях на секретарката, беше Михаела. И молех да ме приемете за спешна среща, защото знаех да се отваря. Бягате. Айде, горе от товарището от хората. Господин Братевски, защо бягате от хората? Какво да викаш, мойче? Ена, чичо. Абе, не, бе. Как да дадат? Брат, знам, че съм журналист, трябва да... Его, главния да мегафона. Да. А как го видяхте, като ви нямаше през цялото време и сте отпуска? Как го видяхте? Кажете ми как го видяхте, като ви няма. Казвам, има началник отдел, който е длъжен да ми докладва на оперативките. Ние сме не по телефона, Мариане, ние сме се прави само 3 седмици и там колкото съм не съм бил. 2 седмици сте били на работа за 3 месеца и вие сте установили сте година. Колко седмици са от 13 ноември до Коледа? Само това да сметнем. Колко седмици? Не сам смятайте. А вие през това време бяхте отпуска? Разбира се, всеки ден съм бил тук, бил съм единични дни. От служителите ви до Коледа. Бившите ви служители това е доказуемо с документи. Това, което вие може да хора са клевети, разбирате ли? Миналия път тук от прозореца вашия заместник кмет ни обиждаше. Аз това не съм го видял, не съм бил свидетел на това нещо. Бившия заместник. Много интересен за него. Жител на района. Каза ви Копелица, живее на захарна фабрика. Каза, ето слушайте господин Каракола свой каза. Той не знае. Той не знае. Защото ви няма, защото ваши служители ви ни обиждат от прозорците. И вашия работодател ви каже, защо не сте на работа? Какво ще му кажете? Ама вашия работодател не знаеше, че вие сте болнични. Аз, Столична община, Столична община не ми е работодател. И няма практика, аз съм избран пряко от народа.
Вие сте част от народа. Мариане, вие сте част от народа. Така е, но не знаеш. Така, няма практика. Мариане, няма практика. Аз съм информирал кмета на Столична община. За моята мълча. Така, няма практика болничните да се входират в Столична община. Защото няма практика болничните да се входират в Столична община. Няма нито един кмет. Добре, много интересно. За вас няма практика, за тази жена също няма практика. Значи вашия болничен е някъде не тяжко. А тази мила жена, ето говори сега, за нея няма болничен. Ма много е грозно. 24 района. 24 района. Няма нито един кмет от 24 района, който да си праща болничния в Столична община. Защото те се предават в НОИС, не в Столична община. Как Работодател е длъжен да ги устно забранява, устно, пак казвам, издава заповед на цялата администрация да не общуват с бивши колеги. Мариане, това е безспорно. Пак не знае! Напротив, знам да ти това, което каза в момента е недоказуема клевета към човек, която аз не мога да... Я го извикайте фермата да дойде тук и той така малко да му зададеме... Моята оставка ли искате или на господин Колев? Така. А добре, защо не е част от това? Господин Колев вече е приключил тема, вие го уволнихте и така. Не го е уволнил. Как ще убедите хората да ви повярват, като това е клевета, това е клевета, това е лъжа, това е лъжа. Вашия болничен е окей, другия болничен е... С дела се прави. Ама защо кои са делата? Вчера ти казах едно по едно всичките дела. Значи колко време трябва да ви дадеме, за да направите нещо? Колко? Кое нещо? Нещо, няма значение какво, да има БКС нямаме. Няма кой да смете, мете се само тук. Да, за БКС. А другите мишоци да се криеме. За БКС. БКС-то го няма. Защо се наричаш мишок ти? Всички мишоци, защото ни наричате вие мишоци. Така не казахте вие. Мариане, теб лично така не определяш. Да, аз съм лично обиден, защото си казвам. Не, аз не съм те обидил теб лично, не съм говорил за теб. Лично, трябва да се приеме, жители. Аз не съм, аз не съм ги наричал мишки. Ето така, не съм наричал. Във Фейсбук съм адресирал един единствен анонимен пост. А той не е адресиран към жителите, а към анонимният пост. Така че не ми... Фейсбук го позволява. Първото, което е, вашия пак казва, изопачаваш ми думите. Заместник кмет, който пак казва, вие сте на той не е част вече от администрацията. Той не е част, ама вие сте го назначили, вие носите отговорност. Добре, дайте да говорим. Това вие ли сте го писали? А на мишката, която се крие зад анонимния профил, му пожелавам да дойде в кабинета ми. Това аз съм го написал. Кажи ми кой в единствено число или в множествено число е написано? Това е написано. Мишката, защото е анонимен профил. Анонимен профил. Вие не знаете кой от всички. Мишката, която визира в този пост. Вие не знаете. Това е анонимен профил. Може. Това е анонимен профил. Да, само че може, но не е. Защото човекът, който седи за този пост, се идентифицира пред мен. И аз съм се извинил на него. Ние всичките се идентифицираме. Човекът, който се идентифицира за този път, е госпожа Надежда Дойчева. И аз съм извинил. Не, сега като се идентифицира с човека, който застава в момент, не смятам, че госпожа Надежда... Вече не е мишка, е паскар. Не, защото се идентифицира... Даже с анонимно пусна публикация, тъй като видях какво се случва с останалите хора. Как дори заплахите от Радослав Колев към другата администрация. Искам да видя дали ще се получат нещата. Така, след като госпожа Дойчева ми обясни, Мариане, моля ти, след като госпожа Дойчева ми обясни какви са и били мотивите на пуснения пост, защото аз не знаех какви са мотивите, аз ги приех и ги приемам за напълно основателни и за това изпитих лично госпожа Дойчева приема моите извинения. Искам веднъж да крачам, веднъж за винаги да приключим с темата мишката. Ето, че видяхте, че е в единствено число, тя е била насочена точно към това. Кои са пропеленците? Това не са мои думи. Това не са мои думи. Заместник човека, на който сте гласували. Искам да ви покажа моите... Оставете ги, после.
извинявайте, спри за малко. Ще се разграничите ли публично от Радослав Колев, действията му, заплахите и да си както ви заместваше, докато ги няма? Не мога да се асоциирам с действията. Разграничете се тогава. Да, не, напротив, мога и го направих няколко пъти. За действията, които аз не мога да се асоциирам с човек, който вижда. Но защото вие сте го назначили, вие сте му гласували доверие, не аз. Вие носите отговорност. Нося, абсолютно, аз не го отричам. Смятам, че господин Колев е показал нужните качества, за да бъде назначен. Какви качества господин Колев е показал? Господин Колев е показал, Тони, предлагам ти. Кажи го да обясни какви качества има. Не, аз си говорим и си спорим. Това няма качества. Фермера качества. На какви критерии? Няма стига. На база на това, че той е изпълнител и има качества. Това не е, чакайте. Ама добре, първо. Той не е изпълнителен. Този, който е работник. Оставка! За да го назначиш на работа, ти трябва да имаш някакви наблюдения, които не са професионални. Ама кое му е професионалното на господин Колев? Чакай така малко. Няма да... Той... Трима човека, извинявай, ама... Не искам... Моля ти се кажи, господин Колев, какво ви впечатли? Значи вижте колко хора има тук. Да ти кажа, че ако хванеш някой от те, ще свърши много повече работа от тук. Добре, предлагам ти, Тони, утре заповядай на интервю. За не, за БКС. Хайде, заповядай. Ама аз ти казах, аз ако стана на БКС, трябва да седнем и на твоя стол, защото аз се оправя. Ма не искам. Никак не искаш, защо критикуваш бе, Тони? Как няма да критикувам? Слагаш човек, който казваш, че е свършил много работа. Това е моя От кога го познаваш, господин Колев? От как е? Аз имам право на база на CV, на база на впечатление, което ми е направил, да взема решение да ме назначи на работа. На база на CV. На впечатленията, които ми е направил. Кога? Кое време? Кампанията ли? Баскетболист и във фермата си переше бране. И напусна единствени изгонен собственик. Той работи ли още за общината? Няма конкретни изисквания за, както и за кмет. Ето виждате, за кмет може да бъде и юрист, доктор, всякакви различни. В интерес на истината, колкото ми е познато, за кмет дори не се изисква висше образование. За заместник кметът представлява. Ето и тук е Мариан като дългогодишен служител на общината, може да потвърди какви са изискванията за заместник кмет. Заместник кмета в отсъствието на кмета изпълнява... Аз знам какво прави заместник кмета. Аз знам Защо господин Колев е още във вашата служебна Viber група, след като е освободен? Трябва да проверя това твърдение. Ами айде проверете. Ако е вътре, аз ви казвам. Запознахме се чрез общи познати, беше ми представен. Той дойде на едно наше събиране на подготовка за предизборната кампания, защото тя започна в септември месец. Аз се запознах с него още лятото и чрез общи познати ми беше представен. Той дойде, представи се, обясни за неговите каузи, работи с капачките, с сърцата, които са в Света Троица. След това аз започнах да...
Нищо. Хората са събрали пари за сърцата и за капачките. Той Ето има въпроси тук, обърнете внимание на човека. След това започнах да проучвам чрез Фейсбук, това, което публикувам в публичното пространство. Фейсбук е важен. Видях, че е бил... Важен е. Аз не съм го отричал. Да съм го отричал някога. За това постоянно поствам и гледам да информирам. А защо не? Наказателно видяхте, че единственият човек, който е напуснал фермата, изгонен от собствения си отбор. Това не ви ли говори нещо? Няма да случи в историята. Който в отборници да те изгонят. Сега ще ви кажа. Това не съм го взел под предвид, видял съм го, но не го взех под предвид, защото предаването фермата има сценарий. Тоест това негово изгонване не е плод на неговите качества, а е плод на сценарий, който е решен от сценаристите. Да. Вие правите вашите проучвания от Фейсбук. Проучвате от Фейсбук. Много важния Фейсбук. Криси, да. Може ли да чуете Мета социална мрежа. Има хора, които ми искат тук оставката, са събрали. Аз да попитам, защо всеки, който ви критикува във Фейсбук е затъмнен и ние дори не блокираме, аз дори не мога да ви питам, само ли да коментирам нещо важно? Защо? Нали Фейсбук е важно? Значи ние 40 човека чуваме, че той си прави проучване. Аз съм администратор на захарна фабрика. Пускам абсолютно всеки глас. Абсолютно никога нищо не е затъмнявано. Във вашия профил. Но вашия е... Чухте ли го? Да. Защо не искате оставка днес? Какво трябва да правите още един път стадион? За 30 блок. Защо пак 120 000 лева? Това не е мое възлагане, това е възлагане на вече направено. Така е, но аз нямам никакво отношение с това, което понеже... Дали да вие не сте кажа... ни кмет на нашия район? Вие сте но това, нещо... което трябва да следите. Така, но има неща, които аз не мога да прекъсна. Когато нещо е направено вече, не може да се... Аз нямам... Не нося отговорност същото за нещо действие. знаем, че в Света Троица има зелени градини вече направени и пак за тях има пари наново отпуснати. Те са направени и наново ще ги правим. Новия певец Ма хора, направете нещо, което... Не, кое точно ви имате предвид? Имате предвид заложеното в капиталовата програма? Вече е направени са озеленяване. Че е заложено в и наново е заложено. Заложено е, защото трябва да се разплати. Тези всичките неща... Не е готов стадиона, защо пак не да го платят? Защото той не е платен пак, той още не е платен. Той е направен и се намира в капиталовата програма, защото ние трябва да го разплатим. Тоест не може вече готовият обект, въпреки че вече е готов, не може да отпадне от капиталовата програма, защото той трябва да бъде платен. А това, кое аз съм предложил като нови проекти, аз го показах вчера и на онзи ден във вторник на хората, които се качиха горе в кабинета, изписал съм 3 страници с проекти, които съм помолил да бъдат заложени в капиталовата програма и проведох срещи ресорните заместник кметове на Столична община. Гона кметове тук нон-стоп. Гона ви ама нон-стоп. Искам да не се краде, искаме ние да виждаме чистота, искаме циганите да ги закарате в Борово. Точно това искам и аз. Boяна. Точно това искам и аз и за това се кандидатирах. Аз съм от тук. Аз съм съсед. Човек, не го правите, бе, разберете ми. Предния също не го говореше и го настъпвах. Как да го направя за по-малко от 2 седмици? Поне той. Слушам. Да. Значи не миналата, по-миналата седмица пак бях тук. Вие не слезахте, бяхте тук. Бях в Столична община, извикан от ресорния заместник. Когато предния кмет му насолвахме главата здравата, ни хващаше 6 човека, ни водеше в Столична община и пред нас всичко говореше. Така ще направим. Ма всеки път аз няма хората, които и аз съм бил свидетел и съм слушал и съм задавал въпроси. Точно община ми каза, ние нямаме помещение и аз казах, вие ли нямате помещение? Протест срещу кмета на района Илинден в София, Емил Бражевски, който не идва на работа. За всичко не искаме да се краде, искаме да работите, затова сме ви избрали. Господине, знаете ли колко злоупотреби само за тези няколко седмици установих за злоупотреби, което случва? Много злоупотреби. Това е нещо, което в момента ги разработвам и ще ги публикувам публично и ще подам и сигнали до прокуратурата, но това е технологично време да изработим. Това го правя. Давай. Вчера от този ден съм на работа. И ще
отидем заедно. А за употребите какви са, господин Бранчевски? Кажете ги. Тони, много са. Добре, искам да ви кажете ги. Не искам да ги казвам защо да не ги знаем? Защото могат да навредят на разследване. Не искам да ги казвам сега, ще бъдат публикувани. Продължавам нататък. Добре, господин Бранчевски, аз имам едно последно питане. Вие само не избягвате нашите въпроси. Извинявам се за което, да. Как освободихте вашия заместник-кмет? Заместник кмета пожела да бъде освободен и аз уважих неговото желание. По взаимно съгласие. Значи, да, по взаимно съгласие. Макар не може да е така, разберете, не може. Обясни ми кое. Обясни ми сега. Значи, ти си бил секретар на района. Да, 5 пъти го представихте така. Бил съм така. Но заместник кмета, но е установено нарушение. Той има действащи фирми, декларация не са действащи, доколкото разбрах, са замразени. Замразени, в българското законодателство замразени фирми няма. Добре, това ще го установят. Нека да го установят. Така, той няма право да бъде освободен полично. Вие трябва да го освободите и той една година няма право да взима длъжност никъде. Разбрах. Това, което дойде при мен като решение пишеше, оставам молбата без уважение и препращам към кмета. Към момента, в който вие като работодател трябва да установите и да разберете. Но по закон кажете, има ли право служител, общински, висш служител като заместник кмет или държавен служител да има действаща фирма? Не е замразен. Замразено няма такова. Доколкото знам, не може. Само че в момента, в който дойде това решение... Има ли така? Вие направите ли справка? Направих. В публичния регистър излезе, че той е управител в някаква фирма, която в момента не извършва дейност. Само че той може да си съгласен. Не, изслушайте. Значи вие на жената изжалите болничния. Това няма нищо общо. Това няма нищо общо. Искам да довърша, много е важно да кажа. В момента. Тук е човешки въпрос за колежката, която. Защо тя пак ви казва? Това е друга тема. Искам да довършим първата. В момента, в който дойде това решение на ОИК, господин Колев вече не беше част от администрацията. Тоест аз не мога. Ами как да уволня някой, който вече не е там? Не е вярно. Комисията заседаваше във вторник и решението дойде в сряда сутринта. Така че, нека да си говорим обективно. Това са проследими факти. Тони, искам да чуя и другите. Искам само да знам защо Колев оня ден с саковете е минал. Кажи това или това не знаеш? Не, това го знам. Господин Колев дойде в петък, защото е длъжен да си предаде служебните карта за достъп, ключ. И с два сака си тръгва. Той си освободи неща. Какво има в тези сакове? Имаше неща от неговия кабинет, снимки и други. Два сака. Питайте го него, аз не му подреждам кабинета на хора. Да го видим. Един сак да не е имал някакви корупционни пари. До онзи ден сте му бил шеф. Аз не знаете нищо за него. Аз съм шеф, не му събирам кабинета. Това е кметът на района или не има Браджански, срещу който има сериозно доволство, има протест, той не ходи на работа. Господин Бранчевски, ние за нищо не мога да Искате ли ми оставката? Да. Добре, защо? Толкова много хора ви искат оставката. Толкова много хора ми искат оставката, господин Караколев. Хора има тук. Десетки пъти повече ни ми искат оставката. Къде са тези, които не ви искат оставката? Жителите на... Питайте ги, жителите на Свата Вторица. Излезте, интервюрите, нали сте журналисти? Ето, жената казва да излезете, на изборите им дали ви искат. Изборите минаха, госпожо. Те ми излаха. Оставката вас ви няма. Подайте си оставка. Изборите минаха. Оставката излезте пак на избори, да ви решим. И да лъжете, че болничния се... Да видим дали хората са излъгали. Добре, ето, кажете го пред камерата на господин Караколев и нека изкомпетентни институции да кажат къде се носят болничните. Дали са... предадете в районната администрация или в столична община. Кажете го в камерата, това е невярно твърдение. Това е невярно твърдение. Добре, аз искам от вас само да ми кажете. Тук в спешните процеси няма да е заради това. Аз имам само пак... Нищо не става от те. Господин Бранчевски, имам само пак. Ще направите ли проверка по това, което ви казах? Как ваши служители, дали е секретар, дали е друг служител, няма значение на района, как забранява устно на служителите от администрацията? Направете си го. Тя е ваша подчинена. Забранявала ли? Дали може да се влиза в администрацията? Ще направя анонимна анкета, ще направя даже, за да може да се направи тази проверка. Обещавам, ето, искам да се чуе господин Караколев, да носи чува. Да, всичко се чува. Обещавам, че такава проверка ще бъде направена. Вече има 30 000 човека харесали лайф. И обещавам, че ще направя и външен
одит на общината, за да се видят всичките нередности, които... Само един въпрос, както обещахте да ми дадете болничния, както... Да, всичко ще го получиш. Господин Караколев, моля... Всичко е някога във времето на определен. Той е много добър в обещанията. Всички, на които се обжалват. Както обещахте да се разграничите от Радо, както обещахте също... Има. Сега ще видим. Не определям и... Не искам телка. Най-вероятно норки. След 6 месеца. Мариана, дай цвирка и да почваме шестваме. Тук няма се разбереме, само си тръгваме. Когато си бил 6 месеца болничен, евентуално научете ги тия неща, научете ги. Научете как се пише шофьор, Света Троица си кратко. Господин Бранчевски, нали си от района? Нали си от района? Кога? Сега в момента работиш в това. Имам един въпрос към вас. Защо сега всички хора трябва да имат при вас с точно определен въпрос? Защо не се да застане и да се каже примерно, ето на вас един мегафон, аз се давам въпрос към кмета и вие давате отговор. Сега всеки се изрежда пред вас и задава един отговор, един въпрос, никой не чува отговор. Добре, айде нито чуваме въпроси. Добре, как ще накараш хората да повярват? Да повярват да те оставиме? С дела. Искам да ви покажа, че кое е първото? Коя е първата стъпка? Първото дело, което ще направим. Ще подместим тази почка от тук. Първото дело е създаването, това, което обещах и в предизборната кампания, е създаването на обществен съвет към кмета, към който каня и искам желание всички активни граждани да участват и в този обществен съвет и ще се надявам и ти. Аз ще бъда там, повярвай, няма да не бъда. Това е първата стъпка, която искам да... А за 100 дена, това ли е първата стъпка? 100 дена, това ли е първата стъпка? Те дена кога? Това изтича. Говори ме! Така се говори! Мето да го чуем. Натискаш и говори! Натискаш така и говори! Дай, аз ще го натискам. Ето да чуят! Айде, включи го! Въпросът на Тони беше каква ще е първата стъпка, която ще направите за Тони Помниви, за какво ще е първото действие, което сега ще направите? Точно така! Казвам отново, създавам обществен съвет към кмета, към който каня всички будни граждани на района. Това е желание на гражданите и аз съм го заявил още в предизборната кампания, така че всеки буден гражданин, който има желание да се присъедини към този обществен съвет, е поканен. В идните седмици ще седнем всички заедно да видим как точно да бъде... Аз имам един въпрос. И аз, кажете и аз да дадете оставката. Няма да е сега. Пореден човек, който иска оставката, господин Бранчев. Господин Бранчев, аз вече чух много хора, които иска оставка, не видях някой да не ви иска. Търсите позиции. Русичката. Дайте му хора, дайте му. Ето да ги чуят, извиняйте. Това няма нужда. Добре, никой не чува. Ще говоря по-високо. Никой не чува нито въпроси, нито отговори. После знаме и се питаме пак какво се случва. Не е вярно. Не е вярно. Покажи го, Криси. Следва инспекция по труда, очаквайте ги. С удоволствие. Това, че тя се занимавала с подобни дейности, докато е била в майчинство, Криси, моля те да отговоря на жената, Криси. Радослав Колев продава наркотици и той като хоби, а? Член 43. За фермата прави нека. Целият квартал знае, няма каза Емил Георгиев съм, за който не знае. И кой приема наркотици? Кой продава наркотици? Кой продава наркотици? Като хоби. Кой продава наркотици? Радослав Колев. Добре. Ето, има го записано, има го документирано. Той обича и прах да се пере. Има ли още хора, които не съм адресирани? Добре, господин кмете. Той ни зарежи, дай да... Няма да зарезвам. То ни трябва Няма да тръгваме скоро. на Сливница бавини, за да не затваряме Сливница, не го ли се знаваш? Ваше право, абсолютно. Ваше право е да се Днес даже знам го това.
Веднага ви казвам. Проекта за захарна фабрика чакаме становище от Министерството на културата и това, което предвиждаме е среща както с инвеститорите, така и представители на Министерството на културата, за да видим как да бъде разрешен този проблем. Захарна фабрика е проблем, който не е раздал. Били без покана, ще влезе в общината. Разминали сме се. Хубаво е да има. Вижте, Кулев бягаше по стълбите от мен и за да ключи вашия кабинет. Защо не ме включите да задам някакъв въпрос? Защото работех. Има срокове, господин Караколев, които... 5 минутки можахте да обърнете внимание. Значи, приемете моите извинения. Ето, разминали сме се. Добре, извинете сте, няма проблем. При следващия път, ако искате да интервю, общината отвътре. Разбира се, че я познавам. Вие от колко време сте кмет? 3 месеца и нещо официално? От 13 ноември. Да, да го сметнем. 2 месеца и половина. Но вие близо 2 месеца не сте бил на работа. Не е близо 2 месеца. Колко време? Чакайте да смятаме. Аз съм отпуска от дните между Коледа до 7 януари, или трябва да погледнем, отворете един календар. Точно около 7, мисля, че 7 януари беше неделя, тогава съм бил една седмица отпуск. Как една седмица? Хората протестират 3 седмици срещу вас, а вие даже една седмица. Това е обективната реалност, има документи, всичко е написано. В Германия бяхте ли на Горбет? Работихте ли в Германия? Не, категорично заявявам, че не съм бил в Германия на работа и... А какво правихте в Германия? Лекувах. Бях на ски, паднах и си щупих крака, изключително бълъжки, паднах и си щупих крака, господин Караколев. Сега след това изказа хората, ще да ви пишат, да ви наричат Бога, както вие ги наричате. Ами добре, нека да ме наричат, че съм... Не иска да кажа да внимавате с риториката. Вие за себе си оказвате, ама се... Признавам, че допуснах грешка в използването на риториката си, за което се извиних многократно. Мишки ли са хората тук от района? Не. Отново заявявам, разбира се, че не са мишки хората. Това са мои съседи и приятели. Аз имам страшно много приятели, които живеят и децата им се родиха тук в Света Троица и се виждаме постоянно. Това са ми познанства от десетилетия назад. И не са мишки хората. Добре, Копеленца ли са? Рослав Колев каза Копеленца. Това не са мои думи, не мога да коментирам. Беше заедно с вас в кабинета. Не е вярно. След като се заключихте от мен, това случва 5-10 минути. Това не е вярно. Господин Колев си беше в неговия кабинет, си работеше, както вие го намерихте. Така ли? Вие го намерихте. Аз го намерих, той се заключи при вас и 5-10 минути по-късно той изрази тази Той не е бил в моя кабинет. Аз си работех в моя кабинет до късно вечерта, защото имаше страшно много работа. И господин Колев си работеше в неговия кабинет. Да се върна на мишките, вие видяхте с вашата камера, че съм написал мишка в единствено число, визирайки един единствен пост. Госпожата, която се идентифицира зад поста, съм се извинил, тя прие моето извинение и смятам темата за приключена. Няма нужда да го коментирам повече. Добре, вие колко време карахте ски в Германия? Една седмица. Една седмица се карали ски в Германия, щупили си кръка и там са ви оперирали. Да, там ме оперираха, защото не може да пътувам. И ме оперираха. И след като и си прекъснах болничния, господин Караколев. Аз като лекар не бих съветвал дори моите пациенти да го направят. А вие в България къде сте завършил медицина? Медицински университет София, можете да проверите. Завършил съм, дипломирах се, ако не се лъжа, на 13 януари 2014 година. Ако не се лъжете, не знае. Мисля, че това беше датата. Да, 14 или 13 януари 2014 година имам диплома за магистър лекар. А къде се практикувал в България? Практикувал съм в Петъградска съм практикувал. В колко време? Трябва да проверя, господин Караколев. Сега точно не 5 дена, 5 месеца. Дайте да си направим едно. Ще дойдете на интервю, ще седнем, ще говорим. Трябва да е някакво оговорено един месец по-рано. Месеци? Не. Практикувах в Петъградска мисля, че около 6 месеца, 7, някъде. Познавам лекари от Петъградска, мога да питам, официално писмо. Питайте, мога да ви покажа даже препоръчителното ми писмо от тогавашния ми началник в хирургията в Петъградска, с което съм си взел, когато кандидатствах за работа в Германия. Работил съм, специализирал съм в Германия. Така че няма. Разбирам, че искате да намерите и гражданите тук, разбирам, че искат да намерят някаква измама, някаква лъжа. Не, аз не търся няма лъжа измама. Аз не съм от района, виждам просто, че има недоволство, хората се свързаха с нас, много хора се свързаха. Аз също съм бил недоволен и съм протестирал и срещу бившата власт, критикувал съм, вземал съм позиции, но винаги с лицето си и с името си. Нали? Така че напълно нека хората да си протестират, това си е тяхно право. Опитвам се да адресирам, както виждате, всеки един от тях. Много голямо недоволство срещу вас. Аз имаш такова голямо недоволство срещу мен, бих се отпуснал. Това сте ви, господин Караколев. Подавате оставката, отивате на избори и биете с още по-голяма разлика, ако сте чист, ако всичко при вас както трябва. Надценявате ми политическата харизма. Не, надценявате ме, аз не съм господин Борисов. Господин Борисов може да направи такова нещо. Господин Бонев?
Господин Бонев вероятно също, но аз не съм на тяхното ниво. На тяхното ниво. Разбира се, смятам да докажа на хората с работа, че и това ни е казано. По делата ще ги познаете. Аз искам добре, да кажете тогава какви дела постигнахте от както дело. Делата са много. Делата са подготовка за бюджета. Едно от най-важните неща, първото нещо, което трябваше да направим, беше бюджета, предложенията в бюджета, които да влязат в капиталната програма. Първият протест, който беше тук, разбрах, че вие не сте говорили с господин Терзиев за никакви пари, различни от тези, които са от миналата година, да дойдат в бюджета за район Илинден. Това не е вярно и е документално доказано. Искам да ми покажа това документ, защото има интервюта с хората и хората казаха, че няма никакви нови пари. Има за някакви игрища, което е от стария бюджет. Така и това не е вярно, това е документално доказано и в Столична община, и при мен. Точно тези хора, които твърдяха, че не съм подал такива проекти, аз им ги показах, вчера ги видяха и включително си ги снимаха. Така че попитайте ги тях, вземете и от тях едно интервю, нека да ви покажат снимките от вчера, така че това е... А с Радослав Колев, какви са ви отношенията освен политика? Към момента никакви. Господин Колев това е заместник кмета, който за хората, които не гледат момента, да кажем, бившият заместник кмет, който подаде след нашия репортаж оставка, тук бяха по стълбите, каза на хората Копеленца, които са тук. В момента господин Колев не е част от администрацията, искам отново да разсея съмненията, понеже имаше... Вие се отричате от него вече... Какво означава отричате се от него, господин Караколев? Снемате политическото доверие. Снемате политическото доверие от господин Колев. Той не е политик, за да сменям политическо доверие. А какъв е? Баскетболист? Господин Колев е жител на и е роден, доколкото знам, в Света Троица. Той си е жител на района, той си има съответните квалификации, качества като всеки един човек и съответните недостатъци, както всеки един човек. Ето, аз също си имам недостатъци. Така да обиди тук гражданите, да каже Копеленца. Не мога да говоря от негово име. Ето виждате, значи има си някакъв... всеки човек си има... Ако ние не го бяхме излъчили това видео, той може би ще се остане още на поста. Всъщност, понеже аз никога не съм го виждал това видео, всъщност доказано ли е, че... Влезте в неизбежния Караколев, защото би го виждате това нещо. Ама там никъде не виждам неговото име, че той го е казал това нещо. Ами на неговия глас прилича, хората казаха, че е неговия глас. Ако той каже, не, аз нещо... Недоказуемо клевета. Хората казват, че той... Не, аз не казвам нищо. Аз не казвам нищо конкретно. Аз не казвам, че това е Радослав Колев. Но хората тук казаха, че е Радослав Колев. Ние сме писали глас от общината. Вие знаете ли за вас какви неща говорят? Какви неща? Това е Борис Бонев. Кажете какви неща говорят за мен. И Борис Бонев ми каза. Аз за вас чувам, че сте много агресивен човек. Агресивен? Виждате ли да съм агресивен? Защото не сте. Аз трябва ли да вярвам на хората, че вие сте агресивен, а ние вярваме на хората, че говорите, че господин Колев е някакъв. Точно. Аз съм страхотно впечатление от вас, така че трябва ли да взимаме думата на някакъв човек като край на монета или трябва да видим всички страни на монетата? Значи вие отричате, казвате, че не е бил Радослав Колев, не е казал той Копеленец. Аз нямам данни за подобно нещо. Това видео не съм го виждал, аз никъде не... Влезте пак на избежния Караколев. Добре, ще го погледна. Има ли името, че... Глас от общината. Ама това глас от общината, вие знаете ли колко служители има? Ние не можем да твърдим, че е Радослав Колев. Но хората тук потвърдиха, хората тук казаха, те са свидетели ли на това нещо? Те го познават Радослав Колев, казаха, че е той. Това те са свидетели? Това наистина 100%. Вие знаете, юридически не може да бъде доказано 100%. Ами тогава защо го коментираме, когато но Радослав Колев след това напусна поста си. Той е напуснал не заради някакви хипотези, че е казал нещо на някой. Господин Колев напусна по собствено желание. Вие говорихте ли за Радослав Колев? Да ви кажа причината, да говорих, той дойде лично при мен. Той отрече, че не е бил той, не го е казал той. Не, по тази тема не сме говорили. Не е важно. Говорим за защо е напуснал, нали това ме питахте. Господин Колев напусна, защото има правен казус с участие в една фирма, с която той е управител. И това е причината, той искаше да си изчисти името и това е причината той да подаде молба за напускане по взаимосъгласие, която аз приех, защото всеки един човек има право да си изчисти името. Вярно, че господин Колев продава наркотици. Така каза тук няма хората. Някой човек да един застана пред камера. Нямам данни за подобно нещо и искам, в смисъл, аз, ако трябва да изхождам от моята гледна точка, бих препоръчал на всички хора, които твърдят подобно нещо, да застанат пред вашата камера, да си го кажат с името и с лицето, с доказателства, за да могат компетентните органи да се вземат с някакви действия. Добре, а вашите отношения с господин Колев ви питах какви са освен политически? Казах ви в момента нямам отношения с господин Колев. Не ходите ли заедно по заведения? Господин Караколев, моите отношения с господин Колев не са били политически. Господин Колев е бил служител на администрацията, т.е. аз съм бил негов началник. Така че това не е политическо.
политически отношения имам с господин Бонев, който е председател на моята партия. Господин Бонев дойде веднага. Работник. Като си чуя името и не мога да се подозря. Особено ако е господин Караколев. Как сте, господин Караколев? Само завършим един въпрос, после към вас. Значи да питаме, имате много интересен танц с Радослав Колев на заведение. Това не съм аз. Това е манипулиране. Веднага ви казвам, първо, ако погледнете моята височина и структурата на... Аз съм много по-слаб от това момче. Радослав Колев, той беше по-висок от вас. Вижте много хубаво записа. Вижте много хубаво записа. Това не съм аз на този запис. И вие като Борис Бонев, той ще ви право да отричате всичко. Всичко, което не може да бъде казано, 100% трябва да бъде отричано. Аз не съм успял да ти дам интервю вече толкова много време, защото все ми бягаш по тъча. Аз бягам? Да. Това е приятели. Значи срещаш ме в общинския съвет и не ми задаваш въпросите. Искате коментари към Борис Бонев и аз сега ще му задам няколко. Няма, защото трябва да тръгвам, за съжаление. Сега трябва да тръгвате, нали? Аз съм виновен, факт, признавам. Избягахте от последния общински съвет, исках да ви питам за Румен Димитров. Че ние 12 часа седяхме на последния. Румен Димитров тук близко живее, той в Люлин, знам там, че бяха писали. Кой е Румен Димитров? Сега не познавате Румен Димитров. Беше кандидат за кмет на район Надежда. Да, вие постоянно заедно с него. Да, всеки ден. Кампанията бяхте заедно с него. Кампанията бяхте заедно. Добре, сина му да спаси София сега. И това ли не знаете? Не, това вече знам, вече се сетихте кой е Румен Димитров, защото това не е непопулярно име. Това е важно, да. Дали знаете, че той стана шеф на гробища сега? Наясно съм, да. Да. А чели сте какво пише за него? Че лихвар, комарджия... При цялото ми уважение, аз ако прочета за себе си какво пише, няма да се позная. И вие сте част от хората, които допринасят. А вярно ли, че Васил Терзиев му е дърпал ушите? Кажете. Наистина мога да задавате такъв въпрос. Ето пишат хората коментар, какво ще прави сега Боби Бонев, като няма никога да стане шеф на СОС. Балеровачката ли го пише това? Да, в TikTok. Балеровачката мога спокойно да й кажа, че никога не ми е било мечта да бъда шеф на СОС, кмет на София или нещо подобно. Намерихме един човек, който не ми иска. Тази жена не ви иска оставката? Това е. Вие не искате оставката, господин брат. Никакъв интерес към мен, господин Караколев. Такова нещо. Чакай, сега ще ви бяга поред Бягам. Поздравете госпожата и кажете, че няма да никога не съм имал, не съм имал никога, как се казва, амбиции да бъда каквото и да било. Аз разбирам, че хората съдат, някои от хората съдат по собствените си представи как се случват нещата в живота и че върха на постиженията житейските им да станат на някаква позиция. Аз искам да стане на някаква позиция. Искам да си върша работа. Цял живот сте работили като на много места. Какво сте работили, освен това сте политик? Много неща съм. Бил съм експортен менеджер на един от най-големите български производители на храна. Работил съм... Smart Organic е фирмата. Работил съм във Франция, в General Electric, в Carrefour. Преди това в България пак съм работил във фирма за управление на проекти, така че можете, как се казва в моя LinkedIn профил, да влезете. Аз съм си написал абсолютно всичко там. Аз не крия. Добре, изведнъж станахте на някакво такова директорско място в такива фирми, никога не сте работили. Директорско място не съм бил. Вашият човек Светомир Петров. Сега не знаете кой е Светомир Петров, така ли? Шефът на СОС, който в момента. Той е продавал царевица при Румен Димитров на басейна в банки. Така ли се е получил? Да, ето момчето е почнал от някъде, почнал от ниските нива. Вие откъде? Бил ли продавал ли сте царевица, магазин да сте продавал, да сте бил сервитьор или нещо друго? Не сте бил директно в някакви фирми, така се право на шефски. За шефските позиции. Не съм бил. Вие не можете сега. Не съм бил на шефски позиции. Знаете ли всъщност кое е най-интересното при мен лично? Знаете ли кое е? За разлика от много други политици, моят път може да го проследите 15 години назад. 15 Кажете каква ви подкрепят? Кой подкрепя? Имате ли близки от ДС? Не, нямам близки от ДС. Кой е вашият гръб, така да се каже, политиката? Сам съм си гръб. Масонски ложи? Не съм член на масонски ложи, на Илюминати. Абсолютно съм сигурен. Да. И вие така тръгнахте от Лозенец. Лозенец не е така малко да тръгнеш. Все пак скъп квартал, Лозен, явно родителите ви имат пари. Живея в къща, построена от прадядо ми преди 100 години. Аз знам къде живеете, преди наскоро бях близко до вашия адрес, така показаха ми къде живеете. Така или чудесно, радвам се, че се знае къде живее, за да може всеки да ми нарушава личното пространство. Предполагам, че това... Не съм го правил. Надявам се да не го направите, защото всичко би трябвало да си има граници, дори и за вас. Естествено, защо дори и за мен сега?
Искате да ме обидите по този начин? Не, в никакъв случай. Да съм дошъл, да съм ви звънял на звънеца? Не, никога. То няма звънец, така че да звъните. Сега има и други политици около вас, които пък имат незаконни постройки, така че... Кои са тези политици? Скоро ще стане ясно. Сега да ги изненадаме малко. Айде, изненадайте ги. В момента не са чак толкова силни. Аз знам, че нямам силни. незаконни постройки. В момента не са чак толкова силни, не са нито депутати, нито общински съветници, но са били шефове на партии. Аз знам, че нямам незаконни постройки. Добре, не се знае, може и да проверим. Проверете, нямам със сигурност. Също така знам със сигурност, че не съм нарушавал законите, така че аз съм, виждате ли, това е моето най-голямо предимство. Никой не ме държи за нищо, поради което нямам никакви скрупули, никакви притеснения. Кажете, ако още на някой въпрос от TikTok. Той трябва да е човек от народа. Жена ми е писала на гости ли ще му ходиш, не, няма да му ходя. Жена ви? Защо да не му ходиш? Че той е публична личност, какви граници? Бончо или сега при цялото ми уважение, публичните личности също са хора и не може всеки да знае къде живеят, какъв има личния въпрос и така нататък. Личният адрес. Какво мислите за злобката? Не ми харесва. Не ви харесва злобката? Добре, ами тогава защо вие сте... Какво казва Пламен Христов? Здравей, Пендио. Не е най-любезният начин да се обръщате към хората. Аз съм казал, че не е хубаво да се обижда. Само да кажа за сглобката. Ясно съм казал многократно, че не ми харесва тази сглобка, включително и публично нашата партия излезе с позиция, когато тя се случи и казахме публично, че разбрахме за сглобката. Вие казахте, че ако има коалиция с ГЕРБ на местно ниво, няма... И няма такава. Както виждате, коалицията между ГЕРБ, БСП и малките партии, не между нас и тях. Това най-лесното оправдание се каже, че има някаква коалиция. То е факт. Кой си избра комисиите и си назначи председателските места и всичките на ГЕРБ да отидат важни комисии. Всички на ГЕРБ. Но вие пък не успяхте да направите. Що направихте с БСП и с малките партии? Ще ви кажа, или с ГЕРБ и малко. Както ви наричате, нали? Ще ви кажа защо. Защото за да се получат едни успешни преговори, трябва и двете страни да искат да получат да се направят успешни преговори. Когато едната страна е искала през цялото време просто да те баламосва, докато тя си направи сделката с другите хора, тогава много трудно каквото и да предложиш, каквото и да кажеш, как и да се държиш на тези преговори. Какво ви е мнението за казината и хазарта и трябва ли да се забранят? По принцип, аз никога през живота си не съм влизал в казино. Смятам, че това е много тежка зависимост и за мен е ужасяващо да виждам хора, които са в финансово затруднено положение, които буквално последните си стотинки ги харчат за нещо подобно. Ние предложихме с писмо миналия мандат с колегата Бойко Димитров и Симеон Ставров от Демократична България да се промени наредбата за търговската дейност, така че на територията на общински дружества, например метрото или градския транспорт, да не могат да се рекламират хазартни игри, хазартни зали. Не можете да си представите само това писмо. От какви места, какви хора започнаха да се обаждат и да казват, ама то, ама така, ама това не е окей, ама това не е добре и така нататък. Значи лобито, хазартното... Заплахи не, но така ясно ми беше казано, че това ще срещне огромен отпор. Защото аз не съм чул нещо много да говорите по тази тема, може да и това се справя. За това, не, сега, просто това беше към края на мандата. Те собствениците на тия хазартни такова са в парламента, къде да са? Помислите за това, че Христо Стоичков и други спортисти рекламират нещо. Христо Стоичков е абсолютно гениален футболист и спортист. Обаче на мен винаги ми е било непонятно защо известни популярни личности, които би следвало да бъдат примери за подражание, особено на подрастващите, смятат, че е добра идея да рекламират зависимости, хазартни игри, цигари или други подобни. Не смятам, че това е морално и етично, колкото и пари да му дават, а не смятам, че на него му липсват пари или на другите известни личности, които се занимават с това. Смятам, че трябва да има някаква хигиена на, дори ако щете, на това кого, как и защо рекламираш. До кога ще има нощен транспорт? Надявам се, че ще има нощен транспорт непрекъснато. Получавам сигнали, че линия N2, която е между Студентски град. Ох, Боже Господи, докъде беше? Извинявам се, забравих, което е много лошо от моя страна, предположение, че е по моя идея това нещо. Но линия N2 има проблеми с закъснение и често не успява да се прехвърлят хората в центъра на София. Това е нещо, което в момента се работи с заместник кмета по транспорта, за да се оправят разписанията и нашата амбиция е да се пусне линия до летището, тъй като мисля, че по между 2000 и 3000 души на денонощие или твърде рано излитат, или твърде късно кацат и всъщност нямат никаква алтернатива за достигане на летището от такси или личен автомобил. Защо се подиграват с сексуалната му ориентация? Кой се подиграва с сексуалната ми ориентация? Ако някой се интересува от сексуалната ми ориентация, предполагам, че има някакви аспирации към мен. Аз обаче не съм заинтересован, така че благодаря. Добре, кажете се пак, това наистина по жени ли спадате, по мъже ли спадате? Аз мога да ви питам коя е любимата ви сексуална поза с жена ви, но смятам, че това ще ви навлезе твърде много в личното пространство. Не искате да отговорите на този въпрос. Не, смятам, че не е културно да се водят такива разговори. И като политици имаме доста други теми. Въобще не ме интересува. Въобще не ме интересува кой какъв век е. Не знам дали някой ще ви нападне.
падне. Защото... Просто смятам, че това кой какво прави в дома си, със семейството си, е абсолютно лична работа. За да не излязат някакви компромати. Аз не се притеснявам от компромати. Когато политик аз не се притеснявам не казва каква е сексуалната. И ако излезе нещо, тогава не става компромат. Може би това ще ви даде отговор. Не се притеснявам от компромати. Не се притеснявам от компромати. Ако някой ви снима примерно с мъж, вие не се притеснявате от това нещо. Да, защото няма как да ме снима с мъж. Това ще кажа. Защото се криете или защото не правите неща с мъже. Няма компромати срещу мен. Някакви други да снима, защо сте бил толкова успешен. Защо искате да сте какво? Само секунда да дръпна. След като сте бил толкова успешен, защо искате да сте политик? Аз не съм искал да съм политик, господин Илиев. Истината е, че от 15 години съм градски активист. Както казах, историята ми е много ясно проследима. Бил съм в Спаси метрото, един от основателите, Спаси София. Станахме политици по неволя, защото се оказа, че като граждански активист отвънка не можеш да постигаш голяма част от нещата, които би искал да направиш. Може ли се смените с Васил Терзиев? Изглежда ли сте по-представително почти? Васил Терзиев си спечели честно изборите. Видя се, че други при преброяването на флашките има повече гласове за него. Смятам, че той е един добър кмет, въпреки че работи в една много неприятна среда. Но все пак аз малко допълня тук въпроса. Вие първоначално ти трябваше да бъдете кандидат за кмет, нали такава беше оговорката? Не е имало такава оговорка. После изведнъж Васил Терзиев никой не го познаваше и той стана... Не е имало такава оговорка. Не е имало такава оговорка. Аз знам, че имаш такива разговори. Не. Добре, окей. Защо не изчистихте улиците преди и след бурята? Това не е много голям скандал, много голям проблем. Така е. Факт и ще ви за една седмица... Не, абсолютно невъзможно. Това е невъзможно пред нас. Ама ще ви кажа. Ето, културно ви казвам. Пред нас аз нямаше откъде да мина. Имаше едно паднало дърво до нас. И при мен беше 3 дена не можаха да го махнат. При мен повече от 3 дена не можаха да го махнат. Ще ви кажа защо. Да, знам и ще ви кажа защо. Защото се получи изключително неприятна ситуация, в която при много топла зима и есен имаше твърде много листа на дърветата, падна тежък мокър сняг, който изпочупи голяма част от клоните. Всъщност, ако питате еколози, ако питате арбористи, ще ви кажа, че такова нещо от 20 години не се е случвало. А капацитета на фирмите за извозване и за почистване е ограничен. Значи, ако вие имате 3 камиона и, примерно казвам, 3 камиона и 10 служителя, а изведнъж ви се получи работа като за 300 камиона и 1000 служителя, ами очевидно няма да се справите бързо. Освен това, в част от районите имахме сигнали за саботаж. Беше ваша работа. Така е. Дори саботаж да има, вие можете да се намесите. Губиха за фирмите, но това нищо на мен нищо не. На мен като граждан нищо не ми помага това, че са губили фирмите. Както на другите. Това сте прав. Каква е връзката на дялото на Васил Терзиев и дялото на Семерджиев? Нямам представа кой е дялото на Семерджиев. Ние аз не знам, така че се развили бизнеса в района, може за района. Но, много важно, моят дядо не е Станиш Бонев. Защото и това тръгна като слух, че съм внук на Станиш Бонев, който ми ще е бил от ЦК на БКП или някакъв висш функционер. Аз предполагам, че имате някакво минало, дали комунистично, дали с масони. Абсолютно не. Някой да ми налага така, господин Бонев. Сам сте си изцяло стал. Да, отново ви казвам. Проверете как съм тръгнал. Вижте, имаме едно от 2010 година интервю в BTV, когато говорим за третата линия на метрото, с една шапка с зимата, с една шапка на ЛХ и говоря, ето аз говоря същите неща, какво трябва и как трябва да се развива София тогава 2010 година. Защо не ми вдигнахте телефона? Сега ще кажа, че не знаете, че е моят номер. Аз ви нямам номер, обаче наистина. Защо не вдигате на гражданите тогава? Защото, за съжаление, моят номер е твърде популярен, поради което непрекъснато ми се звъни и сега при цялото ми уважение, най-малкото, което някой, който звъни като непознат номер може да направи, е да изпрати първо един SMS: здравейте, аз съм еди кой си, търся ви от този номер. Аз мисля, че ако бях писал, нямаше да ме вдигнете. Това също е възможно. Това е възможно. Поне се признавате. Кога ще взимате рушвети под масата от строителни предприемачи? Никога през живота не съм влизал, не съм взимал рушвет, нито пък съм давал рушвет. И това го твърда най-категорично. Ако човека има някакви конкретни... Ръчките ви барат много. Така ли? Къде ми барат ръчките? Искам да разбера. Не знам, Пламен Христо го е писал. Ами айде да даде доказателства. Видите ли, много искам, когато някой ме обвинява за такива неща, да даде доказателства. Ама ясни доказателства. Защото аз през живота си една стотинка не съм взел, една стотинка не съм дал. Дори преди... Не можете да го докажете и аз не мога да кажа, че е така или не. Така е, ама нали, ако си давате сметка, че при толкова много разбиване на корупционни схеми, които съм правил и публичност, антигерберска публичност, все щяха да ми намерят, ако бях някъде бъкал в кацата в меда, нали така? Нали така? Само да кажа, че в Гео Милев има още неизчистени, счупени клони от снега преди 3 месеца пълен леж.
Нямам наследство от комунизма, Даниел. Само че аз малко по-назад чета коментар да не изпуснем някой. Само да кажа, че в Геомелев има още неизчистени счупени колони от снега преди 3 месеца пълен беше. И в Лозенец има, за съжаление. Да, така е, прави се. Хората тук се справихме добре. Борис Бонев си изглежда хубаво, защо се събра с Кръцев? Поне нещо хубаво да чуя за себе си от това. Ти изглеждате хубаво според хората, ли харесвате? Това е защото сме в този, как се нарича, Golden Hour на снимките, когато веднага след зарез. Планината се вижда. Планината се вижда, въобще една романтична светлина. И луната дори изгря луната над господин Бонев. Колко романтична обстановка. Много романтична обстановка. Мисля, че това е най-дългото интервю, което съм ви дал в живота. И виждате ли, когато сме културни един с друг, как дори може да отговаряме на въпрос. Имаше един период ме гонехте, аз после ви казах, аз да ви снимам сега и вие бягахте. Кога се случва това? Когато полицията ви каза да не се занимавате с мен. Вие искахте лична карта, извикахте полицията да ме задържат, да ми пишат за предварителен. Искахте да ме задържат, това беше целта тогава. Писаха ни предварителен протокол, защото вие казахте на полицая, че е притеснявам по някакъв начин, аз да взема критерия. Вижте как се развиха взаимоотношенията ни. Бяха на абсолютното дъно. А в момента вижте колко са добри. Значи това ние се отласкахме от дъното и в момента взаимоотношенията ни са толкова добри. Поздравяваме се в Общинския съвет. Махам ви дори поздравявам. Целувки ви пращам, защото когато ви видя, ви признавам, че сърцето ми се изпълва с щастие. Защото другите журналисти, те са прекрасни. Ама и Васил Терзиев каза, че му сърце, така че не знам как ще се ми разделите. Има достатъчно и за двама на това, предполагам. Голямо сърце, да. Още два въпроса. Айде още един въпрос, защото наистина трябва да тръгвам. Проверете финансите в общината, проверяваме ги и скоро ще покажем доста интересни неща. Я го питай дали ходят на свинг парите с жена, но може би няма да отговорим. Това господин Бонев не каза, че няма да отговаря дали обича харесва жена или мъже. Ако някой има сексуални намерения и желания да си ги държи за себе си, благодаря. Тук и съм го казал и публично, съм по-консервативен по отношение на тия неща. Моля, тия неща да си остават.